Акере има пространство пред Акере! Удар Кмарен. Чуже. Успява да се справи с Стян Вачукво. Пак Секолич с добри действия. Велин Попов. Тук се получи авантаж от Вачукво. Големите герои, разбира се, и в финала за Купата на страната, тъй като се разписа във вратата на Лудогорец. Акере. Удар на път големия герой е Самуел Акере. Прекрасен финт, с който се освободи от съперников защитник, за да видим и този гръмотевичен изстрел в последствие. Струва ми се, че имаше и минимален рикошет в Антонио Иванчич преди топката да влети в мрежата, който на практика не възнася чисто без нарушение. И в Профучан не е особено превъзходно пропусна топката зад гърба си. Финт, с който елиминира съпротивата на сред най-сериозните му качества. Сега обаче грешка. Елементарна грешка допуснаха гостите при разиграването. Грешка дошла от Найоп. Хърво е Баришич. Оттам насетне Корошец. Възможност за Алекс Амараш. Изстрела му е спрян. Не, този път нещо по-различно. Движение с първото докосване.